Здравейте, мили приятели! Аз съм Димитринка Благова, едноличен търговец. Ето Димитринка Благова, занимавам се с цептер от дълго време. Тази цветотерапия е за биоптрон лампата, която лекува хрема, синузит, болки и шум в ухото, кожни абцеси, алергия, екземи, херпес, забобол, натъртвания, кокоши трън, проблеми с венците, бурсит, разтягане на сухожилие, болка в гърба, възпаление на гърдите и зърната, шипове на стъпалото, проблеми с палеца на крака, хемороиди, мазоли, възпаление на бедрената става, главоболие, мигрена, отоци и разтягане, възпаление на рамената става, разтегната мускулатура, нокътни и кожни гъбички, белези, акне, дерматити, псориазис, най-вече и псориазис и всякакъв вид рани, разширени вени, косопат, на сърбежи, ревматоиден артрит, артрози, подути, стави. Значи ранички, ако имате нещо хапано от куче или сте се порезали, точно биоптрон ще ви помогне. А тук има и филтри за всяка една, болка има филтри. И аз за това с удоволствие споделям човека тук, който си ги е купил. И кутията си е купил за цветотерапията и лампата си е купил биоптрон.